си признаем, че сред нас живееше един ангелогласен, добронамерен, сърдечен, много благ и много сърдечен човек. Духовник, истински наш пастир. Душата е при Господа, както знаем, и от Възкресението. Но наистина е един ден за размисъл и може би дни на размисъл, поне за мен бяха такива, в които да осъзнаем какво беше патриарх Неофит за всички нас. Да бъде запомнен като баща на българския народ, като духовния водач и духовния лидер. Той, освен всичко това и че беше християнин, той беше голям българин, който трябва да се отбележи